започвам в моето ново видео. Днеска ще снимем предизвици. Това може да почне. Пръв предизвик. Дядюевски Кристиан. Мани си 2 яйца в главата. Сама намет на яйца, а ти друго яйце не трябва да изпил. Айде да си маме едно яйце. Ето го яйцето. Сега си го капя. Филип Делов. Изпи чашка ракия. Айде. Чашка ракия. Да. Айде кажеш колко е връскане. Сега че прочитаме, знаем бързо читаме влак. Това пайпай. Мислам да играем тики. Ава не. Айлайнер. Кой са да се шминка? Кай да се шминка, бlalto? Нали пусти? Чао. Ей, мачо. Не смейте бе. Добре. Сега да ми избриш. Мака, че това до край на видеото. Убав съм. Да, убав съм. Шести предизвик. Давчевска верица, майнс от църнати малисаци. Значи, Влад църна цати. Имитирам църнатия са. Горчи! Седми предизвик. Боен звучко. Звучка, да. Фърли си шлак, улиц, поздрав до тебе. Ням шлак. Що спра? 8 предизвик. Влаш Дръбовски. Филип Неоджамов. Голям поздрав до Влаш Дръбовски. Филип Неоджамов.
Кой прашваме? Давайте. Предвижда. Мартин Костов. Дали си Шамрай. Силен или слаб? Силен. Девето праши. Никола Амир. Да изпише на живо яйце в чаша по-зме. Поздрав до тебе, ама мъртво чисто, не живо. Мъртво яйце, това знаете от белгите. И гледайте какво е отгърто. Обожавам яйца. Десет праши. Митър Бошевски. Предзвик, да се будно, от Кюрни. Митър Бошевски. Изди 4 чашни лук. Нямам лук, чешни. Нямам лук. Ай са 11 праши. Ваня Трепевска. Изпи едно шише мастика и по-зме. Да се сгрешила. Не шише, чашка, моля се тук. Може сега. Кашо, знаете, това е моята мастика е мочка. И сега. Че пиме. Кой има 12 праши? Предизвик. Айдер Минов. Напи се чашка зейти. Чашка или чашка? Чашка, добре. Чашка зейти. Това не е вода, не се грите. Айдер, сакаш и ти? Не. Подмижа се ми сега. Ти, айде да си спиш, чуеш. Енчинг? Не. Моя телефон гледа се кръща солнце. 14 прашение. Дарко Богданов. Вземи мраз предзвик. 9 цяло Дарко Богданов. Вземи мраз, стай си го на раката, па на мразът стали сол. Не, вага трябва. През сол, па мраз е така, да научим дете. Айде. Поздрав. Со. Пише ли тук? Со пише. Много. Ау! Не капи. Дарко, че си брата ми те взима. 15 прашение. Есмина Атанасова. Предизвик. Вземи една чаша стай вода, оцет и сода и напи се. Позме поздрав до тебе. Ама я само само оцет и вода, ама ти дай ми сода и я чета, айде. Ама куп ми. Ставив вода и оцет. Ще го изпиеш или да го пием? Само да ви кажем, ставив повече вода, да ми гледат, пометна бодала съм я. Доста, ако слагаш другото, да ти пи. Ще го пиеш? Да. И цагер фан. 16 праш. Предзвик. Любчо Бубен Накич. Това е любезният е. Удри се за тавче по глава 10 пъти. А тебе я те удрям с бокс 20 пъти. Не ли бива? Не го правим тия предзвик, не го правим. За инак. Друг път. Последното, 17-то прашение е Тино Станове цар. Отидим в Блажо, което. Блажо дома и рече му Тино те бар. Провери в прогреска Блажо, не беше дома.
Не знам. Долу да ви? Не, не. Добре. Ама, голям посред за Дино. И... Ако ви се допна видеото, лайк, шер, субскрайб, ако не, дислайк. Чао!